Здравейте на всички! Започвам този влог по изключително необичаен начин, защото се намираме на летището в Дананг. И пред мен буквално е гейта ми. Заминаваме. Много съм развълнувана. Много готино място. Много интересно. Не съм ходила до сега, така че ще го разгледаме заедно. Тегляме, за да не ме оставят, докато приказвам. Добро утро от всъщност вече Тайпей. Събрих се преди малко и так му пия водичка, за да се хидратирам сутринта. Съня между другото не беше много качествен, не спах достатъчно. Това е часовника, който ползвам, всъщност съм много доволна. Това съм, нямам търпение да се разходя и да усетя мястото и града, защото ми е много интересно. Отивам да намеря това място за закуска, където току-що попитах на рецепцията. Така, хайде! Това беше и закуската всъщност, тяхното соево мляко, което е доста популярно и някаква палачинка, която единственото, което мога да кажа е, че имаше бъркано яйце вътре и малко соев сос. Другото почти не разбрах какво поръчвам, но не беше лошо. Гледайте каква опашка от хора, която влиза на работа. Предполагам на някаква банка. 9 без 10 е също, така че работния ден започва. Аз мисля да отида ето в това кафе и да пина малко нещо с кофеин. Поизчаках около час след събуждането, мисля, че е окей. Много е красиво. Ето я. Hello? For me? Good morning. Okay. To feed the... Thank you. Oh, really? Oh, no, okay. Stay away. Thank you. Получих се и подарък. Бананче. Ще да не си го хапна някъде. Каза да седя надалече от тази опасна катеричка. Това ми се да направя.
Просто нямам думи. Изключително чисто, изключително подредено, изключително спокойно, безопасно. Нямаш абсолютно, особено като жена, която пътува сама. Въобще нямам абсолютно никакви притеснения, че някой ще дойде, ще ме безпокои, ще ми пипа багажа, ако отида до тоалетната. Като си пих кафето, даже се оставих куфара близо до вратата. Абсолютно никой не е пипнал или въобще помислил за нещо. Тук реших да влезна набързо в 7-Eleven. Това са верига супермаркети, които са много разпространени в цяла Азия. Като цяло марката всъщност стартира в Далас, в Тексас, в САЩ, но по-късно една японска компания купува и я разпространява из цяла Азия. Те са буквално на всеки ъгъл, като тези магазини първоначално се казвали Totem Stores, мисля, че и после са преименувани на 7-Eleven, защото работят постоянно, те не затварят. Интересното е, че има много различни комбинации, различни вкусове и във всяка една държава, като се отиде, винаги може да се намери нещо типично за тази страна, нещо, което хората търсят и харесват като комбинации. Аз нещото, което само си купих от тук, беше кокосовата вода, но все пак ми беше интересно да разгледам и да видя нещо ново и различно. Също може да се купят и SIM карти, да се зарежда телефона, има и секция за топла, за приготвена храна, готвено. И за доста пътуващи туристи е място, където можеш да си намериш винаги нещо бързо и лесно да хапнеш с доста опции. Така, но тук добре. Разходихме се, разгледахме. Сега съм се запътила към една улица, която е динамичен дистрикт. Така пише, че има много магазини. Харесала съм си един като винтидж шоп, втора ръка дрехи и аксесуари, които са маркови, са носени много малко, един-два пъти и са пуснати за продажба на половин цена. Ясно, толкова е хубаво. Честно, много е готино. Имам чувство, че съм в Япония, но от чистота, от подреденост, от архитектура, от това колко са напреднали с нещата, ми напомня много на Япония. Видите каква е красота. Стига толкова размисли и страсти, аз огладнях и си намерих едно ресторанче, което ме беше по път. Намерих го от TikTok, гледах едно видео, в което пише, че много хубави неща като цяло, а пък и беше Michelin Star, няколко години подред спечелил, така че си заслужаваше. Опашката беше много дълга, чаках може би 20-25 минути, което по принцип не правя, честно казано, но пък реших, че може би ще е нещо, което ще се струва. И сигурно беше така. Менюто е доста малко, с няколко опции, но да, заслужаваше си. Само, че ми падна батерията тук и нито успях да снимам храната, нито след това и този винтидж шоп, на който отидох. Сега ще отидем малко по заетата част. Ме е интересно там как ще е.
И след малко разходка и шопинг по магазините, аз се озовах на следващото място, на което държах много да дойда и да пробвам. А това са тяхните night markets, вечерните им пазари, които ми бяха препоръчени много от приятели и хора, които вече са пътували и са посетили Тайпей. Но и не само това, аз когато си правих сама проучването, просто бях гледала различни места и всички много говориха за това колко е вкусна храната точно от тези места. Та беше едно от задължителните места, които исках да посетя. Аз честно казвам не знаех откъде да започна, всичко мирише толкова вкусно, имаше страшно много избор. Бях се спряла на този стейк, който ми беше първия избор за вечерта. По принцип много рядко хапвам стейк, но не знам, просто реших, че това ще бъде избора и не съжалих. Това беше толкова вкусно. Аз мога да си го поръчах без абсолютно никакви сосове, само с малко сол и всъщност те ми го дадоха в тарелката, имаше и лук. След малко ще ви покажа как изглеждаше, но беше много вкусно. Окей, всъщност Тайпей през нощта е нещо изключително различно и готино. Много ми хареса. Много готино преживяване. Храната определено се заслужава и беше изключително вкусна. И тези нощните базари бяха просто... да. Между другото, много по-вкусно беше от ресторант, на който бях отишла за обяд. Всичко беше направо перфектно. Както не бях гладна, почнах с първото, второто. Това е от Тайпей. Утре ще го видим последно. Това беше почти... Това са 24 часа в Тайпей. Знам, че не ме виждате в момента. Добре, сега ще проверим къде сме точно. Една мацка си яде чипс, докато чака на светофара с моторчето си. Ето я, зад мен. Такава супер неипука. Реално погледнато нямам никаква идея къде отивам. Аз по принцип страх почти нямам от нищо. Надявам се, че ви е по-интересно. Аз приключвам. Това беше. Благодаря ви, че гледате, че следите. Надявам се да ви е интересно. Надявам се, че се справям като блогър. Между другото, YouTube е нещо, което не спирам да гледам. Аз гледам повече YouTube, отколкото Netflix. Това е факт. Но от много отдавна ми е така, да знам. От много отдавна се каня и искам да започна нещо свързано с YouTube, защото напълно осъзнавам, че когато пусна едно стори на Instagram, не е абсолютно същото като това да ви взема с мен, да обикаляме, да виждате, да почувствате това място и да някакси да го изживеете и да го живеем заедно. Защото всъщност на мен е много приятно да го правя това нещо, не като трябва, а като искам. И да, и понеже се случва от време на време да се ходи на готини места,
за което съм изключително благодарна. Защо не да ви включа? И така. Добре, лека от мен и до утре.